Продължаваме с един апартамент. Това е Ford 250. Имаме един епизод, ако си спомняте отново от тази поредица, свързан с един лутфен на Volvo, който си беше купил Ford 150. Това е 250 и това е нещо, което не може да бъде карано по българските улици. Това ти трябва С категория за него и даже ще ти трябва. То си и гори горе-долу като за камион. Само гледай за какъв басамак става въпрос. Аз съм 2,50, аз съм около 2 метра. Добре, айде, около 1,80. Погледнете докъде ми е само капак, как се ремонтира такова чудо. Това няма да е много новичко, между другото. Сега да видя дали е 5,7, защото те там такива мотори слагат. Аз не мога да го видя мотора, но е 6,2 литров. Вижте. Мотора не стига, че е тук отгоре, ами е и там мушнат навътре в това, да не мога никой да го пипа. 6,2 литров, ето го акумулаторчето. Ню-ню, мин, гледай го. То се затваря като казан. А иначе щети няма, с изключение на един калник, който дори не знам какво му се е случило на този калник. Прилича малко на Dodge Ram отвътре. Широко, високо. Няма някакви панорами, люк, това, няма. Но то няма и заден джамп, това. What? Аз се чуя какво така вдува задна врата. Има по принцип, ама как се отваря те на тия малко. Да, ето. Отваряте първо едната, после другата. Имаше една Toyota, която беше по същия начин от епизод. Какво ме буташ, бе? Да се съобразя малко. Го иначе е 5-местен звяра. Вътре, между другото, придава усещането за танк. Сякаш сте в танк вътре. Чакай да видим сега този джам, щупен ли е, не е ли щупен? Най-лошото. Това е щупано. Тя е и за гуми. Иска гуми. Другото да, тук вътре може да направите басейн, джакузата. Иначе това може да си теглите каравана, апартамент, може да си дърпате много работи, може да правите много неща с това нещо. Може да ползвате за война. Ще проверим колко коня е това чудо. Я да видим. V8 385 коня, 583 нютона. Окей, става.